Добър ден на зрителите на телевизия КЦН в град Ниш, Сърбия. Аз представям ателие за църтане и малопластико, кое се намира при Българско културно-просветна организация Свети Кирил и Методий, Обечо. Представлява дечи, слики, којуме са заступени теми, изворно българска женско лепоте, старих препородних куча, българско иконописа, као и мертве природе, са традиционалним българским предметима и са свакодневног живота. Представляваме ателието за малка пластика и рисуване в град Виена, която изложба е основно акцента в изложбата са българските шевици. Децата бяха изключително много вдъхновени да нарисуват свои проекти с животни, в които да вкараме българските шевици, така че за тях да бъде интересно и работата да не бъде скучна. Също така, едно голямо вдъхновение и извор е творчеството на Владимир Димитров майстора. Ето тук, може да покажем тези три прекрасни портрета на моми, като тук децата са на 15, на 13, на 12 години. Не на последно място остава и българските възрожденски градове, както Пловдив, където имаме и един пейзаж от старият Пловдив. Много се радваме, че бяхме гости на фестивала в Ниш, който се провежда вече за втора или трета година, и идеята на този фестивал е да направим обмен между нашите две култури, сръбска и българска. Каниме нашите домакини в Виена. Заповядайте на Виенска сцена в Българската културно-просветна организация, която е към Българското посолство, където можете да покажете и вашето изкуство. Надяваме се нашето сътрудничество да продължи и занапред. Това беше от нас. Всичко хубаво!